Събуждайте се, минава 7:30, гледате сутрешният блок на Българската национална телевизия. Денят започва и в следващите минути ще ви направим свидетели на един нов метод на лечение, който може да бъде приложен у нас, известен като УЗИБАТ. Световно известни лекари от Русия консултираха безплатно вчера пациенти с детска церебрална парализа в клиниката по детска ортопедия и травматология в болница Пирогов. Руските лекари обсъдиха със своите колеги как нов руски метод за лечение на детска церебрална парализа може да бъде въведен и у нас. Нека видим. Петър е роден в 7-я месец. Година след това се разбира, че има церебрална парализа. Преминал редица операции у нас. 17 години по-късно той все още се надява да ходи като другите. Малко така да съм по-стабилна в походката. Малко по-стабилно да пристъпвам. Срещата с руските лекари му даде надежда, че това може да се случи съвсем скоро. Препоръчаха му операция по метода на миобифромите. Щадящ иновативен метод, създаден преди 25 години от професор Валерий Узибат в Русия. Лекарите доктор Назаркин и доктор Чернешев са част от екипите на Института по клинична рехабилитология в град Тула, Русия. Болницата е популярна със специализираната си насоченост при лечението на детска церебрална парализа, а екипите обикалят света и обучават медиците да лекуват по метода на УЗИБАТ. Това е хирургически метод, при който специален скалпел пробива кожата в определен брой точки и така се постига освобождаване на срасналите мускулно-сухожилни участъци. Операцията засяга минимална като обем тъкан. Рискът от кървене е много малък, а възстановяването е максимално бързо. Характерно за методиката е прекъсването на фиброзните мостове в сухожилно-мускулните части на засегнатите мускулни групи. Разликата от класическия метод на лечение е това, че не се нарушава целостта на кожата с големи разрези, които след това се зашиват. Не се носят помощни средства за обездвижване в един или друг градус на ставите и на крайниците, нито гипсове, нито шини, нито ортези след това. Рехабилитацията може да започне на 20-30 ден, активната рехабилитация. Болката е много по-малка, постоперативната болка. За сега обаче методът не може да се практикува в България. На теория този метод може да се практикува и в България, но за да се случи това са необходими разрешения от здравните власти. За сега най-близкият вариант за операция е над 100 км от тук. Това е Република Сърбия, където всичко е легално. Това не е панацея. Това, че децата биват оперирани по този начин, не значи, че те автоматично започват да ходят и да се движат. Напротив, това отваря едни големи врати към последващото терапевтично лечение, рехабилитация, кинезитерапия, ортотика, ортезолечение и така нататък. Това е един вид около 20-30% от лечението. Операцията струва около 3000 евро, а след като пациентите бъдат оперирани, могат да продължат лечението си у нас. Според лекарите, възстановяването става много по-бързо в сравнение с стандартните операции, а дава и много по-добри гаранции за успех.